Добро утро на всички! Днес ще ви покажа, поради големият интерес, как сътворявам своите кукли. Беше ми доста трудно да се реша да направя видео, тъй като е доста по-трудоемко да се плете на маса и също време да се говори. Но ще ви покажа даже и сайт, от който гледам, всъщност след превод. Това е amigurimitariflerim.com. Днес искам да се опитаме да изплетем тази страхотна кукла Майя. Не обещавам, че ще стане същата както е тук, но надявам се да стане страхотна, поне наполовина колкото тук. Има различни такива сайтове. Аз съм длъжна да ви кажа от този сайт, от който съм взела всъщност самата схема за плетене и вие, разбира се, можете да използвате различни цветове. Аз съм решила днес да използвам ето този цвят за тена. Тази прежда е всъщност от България, така че може да си я набавите. Казва се на Калина. Ето тук може да видите 204. За жалост 100 грама 100% акрил е. И всъщност обаче за жалост не виждам номера. Цвят, да, ето го номера. Той номер е доста дълъг. 98233 от партида е 053. Това е партидата. Ще използваме за телесния цвят, след което ще използваме също трябват ни розово, но ми хареса този много цвят. Той е един такъв бебешки цвят. Той също от България. Тази прежда също от България е на Naco Baby Luxe Minouche. Така, номерът на преждата, тя е с 50% полиамид и 50% акрил. Иглата, т.е. куката, с която се работи 2,5, когато е на една кука и 3,5 и 4, когато е на 2 или повече куки. И всъщност номерът на партидата е 74808, а самият цвят е 11157. Това с партидите е доста добре да се знае, тъй като купувате в един същи магазин, също време може да погледнете партидата и не ви се разминава цвета, все пак е възможно, има разминава цвета. Трябват ни две близки до цвята лилави. Тоест, те, както виждате, те се отличават съвсем мъничко от цвята. Това е, да речем, нашето лилаво, а това е виолетово, да речем. Така може да ги различаваме. Те отново и двете са от България, от Naco Baby. Ето го и партидният номер 43325, самият цвят е 1036 и другият е партиден номер 703986, а самият цвят е 10625 и отново на Naco Elite Baby. Това са, разбира се, вие можете да използвате каквито искате цветове. Трябва ни бял цвят задължително. Сега този от Германия, т.е. тук съм си го купила, така че не мога да ви кажа от каква партида и така нататък, но бял цвят. Бял цвят и за косата. Аз на първо време сега реших да използвам ето тази прежда, тъй като е малко по-така къдравичка такава. Но в последствие, докато правя видеото, ако видите по-хубава прежда, ще я вземем нея. На първо време ни трябват тези 4 прежди, които ви показах, и бялата, за да може да започнем куклата с краката, ръцете и така нататък. Нека започнем тогава. Започваме с лявата ръка на нашата кукла. Разбира се, трябва ни, не знам дали ме чухте, но кукла с размер 2,5. Аз ще плета с нея ножичка, разбира се. Тук важното е да се каже, че ако използвате по-дебела прежда, използвате по-дебела игла съответно, тогава ще ви се получи по-голяма кукла. Което, разбира се, някой път цаката, че се използва по-дебела прежда и по-голяма кука и всъщност с една и съща схема получавате една по-голяма кукла или по-малка кукла. Така, ние ще започнем сега лявата ръка с, на първо време трябва да направим пръстчетата.
Как ги правим пръчета? Направим си така наречената магичният кръг. Не знам дали сте гледали в предните ми видео как се прави магичен кръг, но отново показвам за тези, които сега започват. Правиме ето по този начин. Аз си правя просто сякаш един възел. Един възел. Минавам и връвта. В този момент тази свободна част ще я придърпвам напреде. И ето ми го магичния кръг. Само че сега минавам вътре в магичния кръг, издърпвам си връвта и правя една въздушна бримка на първо време. Тази въздушна бримка не я броим. Така че сега ще направим 5 бримки с нисък пълнеж. Как се прави това? Преминаваме отново в ринга, изтърпваме връвта. Имаме 2 ушички тук, както виждате на самата кука. Изтърпвам връвта и се получава една бримка с нисък пълнеж. Плетеме още 4. 2. Тук много трябва да се внимава с прежата, тъй като някакви прежди са просто с по-раздърпливи конци и по този начин не се влиза директно в дупката, която се получи от бримката. Направих 3, 4 и 5. Така, сега изтърпваме нашето конче. Или поне се опитваме да го изтърпваме. Разбира се, ето. Така, стана ринг. Като тук може, това ни е първата бримка с нисък пълнеж от предният кръг. Може да си сложите един разделител тук, но аз ще плета просто така, тъй като ще направим само 3 реда. Плетеме точно 3 реда нагоре. 5 бримки, 3 реда нагоре. Четири. 5. Плетеме още 2 реда нагоре. Тоест, всъщност, трябват ни общо 3 реда. Така че ще изплетем само още един ред. 1, 2, 3, 4, 5. За да затворим този наш палец, преминаваме в бримката от следващата бримка. Изтърпваме си връвта и правиме така наречената плъзгаща се бримка. Т.е. просто издърпваме през тази бримка. Надявам се да го виждате. Може би е твърде незумното. Сега на следващият пръст може да го правиме. Ето по този начин ще ви покажа още веднъж. Преминаваме в тази следващата бримка. Изтърпваме връвта. И просто същата връв препълзваме през тази бримка и правим една въздушна бримка. Сега го режем. Така. И изтърпваме преждата. Получи се. Това може да го кръцнем, да го скъсиме. Разбира се. Този начин той ще остане вътре. Трябва ни, разбира се, и вата. Аз това забравих да ви кажа, но разбира се, трябва да пълним куклата с нещо, нали? Така, сега ще ви покажа как се прави следващият пръст, малкият пръст. Мятам, че така малко зумното е по-добре.
Сега ще направим следващият малкият пръст, който отново правим нашият магичен кръг. Ето по този начин, както сега. И правим отново 5 бримки вътре с нисък пълнеж, като ето както ви казах, тази първата въздушна бримка няма да се брои. Едно, 2, 3, 4, 5. Изтърпваме си връвта, получава се рингчето. И правим още 3, т.е. още 2 реда нагоре. 1, 2, 3, 4, 5. И още веднъж нагоре. Разбира се, може да сложите разделител. За да виждате редовете, да не се обърквате. Четири. И последното. 5. Отново преминаваме в първата бримка, изтърпваме връвта. Приплъзваме и една въздушна бримка и режеме. Това ще ни бъде нашето малко пръстче. Хубаво е да ги разделите, да знаете кое пръстче е, тъй като накрая малко тези два да се приличат. Аз ще го ставя така. Добре, правим следващото пръстче. Това ще бъде средният пръст, който правим по същия начин. Правим един магичен ринг. Правим 5 бримки вътре. На първо време тази въздушна бримка, която не се брои. Така, 5. Изтърпваме връвта. И тук на средния пръст ще направим 4 реда. Т.е. втория ред. Трябва малко да си обърнете, за да виждате бримките хубаво. Четири, 5. Трети ред. И още един нагоре. Едно. 2. 3. 4. И последната. Тук, когато е малък детайлът, се плете доста страничко. Сега отиваме в следващата бримка, издърпваме, приплъсваме и правим една въздушна и отново режем. Това ще ни бъде нашият среден пръст. Така, това отново скъсяваме. Това ще ни е средният пръст. Значи имаме
Ето тук имаме палец, имаме малък пръст, имаме среден пръст. Сега ще минем към безименният пръст. Значи, хора, безименният пръст отново така ще го по този начин искам да го направите сами, както и показалецът, като за да не губим време, аз ще прекратя сега видеото. Направете всъщност безименният пръст. Отново правим магичен кръг с 5 примки и правим 4 реда. Отново правим на показалец и уреждаме връхта, както до сега, т.е. както направихме средния пръст, така ще направим безименният пръст. А за показалеца ще направим отново магичен кръг, 5 примки, 4 реда, но няма да режем връхта. Това е важното. И ще се видим след мъничко. Ето ни отново. Сега направихме, в момента имам показалеца в мене, където не отрязахме самата прежда. Сега продължаваме да плетеме. Първо плетеме 2 бримки с нисък пълнеж. След това взимаме безименният пръст и плетем също 2 примки в него. Може да направим така възъл и да го отрежеме, за да не ни пречи. Принцип. Ето така. Как го правим това? Ето както виждате, преминавам през първата бримка на безименния пръст, взимаме връхта и плетеме просто 2 бримки. Така. След което взимаме нашият среден пръст и там плетем отново 2 бримки с нисък пълнеж, но 2. След това преминаваме на малкото пръстче, където плетеме 5 бримки. Това обаче пак ще го вържа. Това значи да мога да го направя по-малко. Така. Така, 5 примки с нисък пълнеж на малкият пръст. 1, 2, 3, 4 и 5. Сега минаваме от другата страна. Така, където имахме така. Така, продължаваме, значи, по безименния пръст. Всъщност, разбира се, безименния пръст не е до малкия пръст, където на безименния пръст ще изплетеме 3 бримки с нисък пълнеж. 1,
2 и 3. След което преминаваме към средният пръст, където изплитам отново 3 бримки с нисък пълнеж. Едно. Две. 3. Тези малки детайли са доста трудоемки, но след това ще бъде по-лесно, не се отказвайте. След което преминаваме на показалица, където плетем отново отново 3 бримки на показалица. 1, 2 и 3. Така. Сега, ето тази ръж ще я подкъсим, защото ми пречи. Така. Сега, тук ще си сложим нашият разделител или просто една върв, ето така. Може да сложите, за да знаете къде ви е края. Сега, по принцип трябва да имаме 20 бримки на реда. Ако нещо случайно ви е по-малко, може да увеличите накрая. Правим 2 реда с 20 бримки с нисък пълнеж. Едно, 2, 3, 4. Просто по този начин плетете до края на реда и още един ред с 20 бримки. Сега ще добавим, ето изплетохме 2 реда, така изглежда нашата ръчичка. Но сега добавяме и ето нашият палец. Така отново леко, доста дългичко, ще го подкъся. Не го подкъсявайте много, тъй като може да се отплете. Това е малко рисково. Плетеме 2 бримки на палеца. Ето 1, 2. Искам да ми късна. Така. 1, 2. Само че ще изплетеме секунда. Сега, че бяхме стигнали до тук, слагаме си палеца и аз бих казала, ето тази вътрешната страна ще вземем, ще изплетеме 2 бримки, като преминем и през бримките на нашата ръчичка. Ето така. Втората бримка преминаваме през нея. Преминаваме и през втората бримка на ръката. Ето така. По този начин го съединихме. Сега плетеме 18 бримки до края на реда. Но
17, 18. Така, сега плетеме 3 бримки на пръста. 2, като аз прескочих едната бримка, тук отново прескачам, плетеме 3 бримки, само с нисък пълнеж и след това трябва да изплетеме 21 бримки на т.е. трябва да изплетем още 17 бримки на ръката, като ни се получават общо 21 бримки. Т.е. прескачаме тази част тук, тази бримка и плетем до края на ръка 17. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, така и 17. Ако не ви се получи, може да съкратите. Тоест накрая, за да ви се получат 21 бримки, ето и нашата ръчичка. Сега. Следващото ще направим едно намаляване. Как правим намаляването? Следващия ред вече си отбелязваме пак реда с ето този конец. Преминаваме с куката през първата бримка, изтърпваме връвта. Преминаваме през втората бримка, пак изтърпваме връвта и в момента имаме 3 бримки. На куката изтърпваме връвта през всичките 3. По този начин аз правя намаляването на бримки. Има различни начини, може да ги видите в YouTube. Но аз така съм свикнала и аз така го правя. След това правим една бримка с нисък пълнеж, след което отново намаляваме, т.е. преминаваме през първата бримка, не я плетем, през втората бримка и през тези 3 бримки на куката преминава нашата прежда и така намаляваме. Второ намаляване, след което плетеме 5 бримки с нисък пълнеж. 1, 2, 3, 4, 5, след което отново намаляваме, преминаваме през първата бримка, издърпваме връвта, през втората бримка издърпваме прежда и през тези 3 преминава цялата прежда. Отново намалихме, след това плетем още 9 бримки с нисък пълнеж. 2, 3, 4, 5, 6, така, 7, 8 и 9. Така. На края на реда получаваме 18 бримки. След което правиме 4 на следващия ред. Отново прехвърляме връвта. Правиме 4 бримки с нисък пълнеж и едно намаляване. Ето така. 1, 2, 3, 4 и сега намаляваме примката, след което още веднъж 1, 2, 3, 4,
Пак намаляваме. Тоест 2 брънки получаваме една. И последен път 1, 2, 3, 4 и последните 2 ги намаляваме. Ето, че горе-долу получаваме нашата форма на ръчичката. Това всъщност така. Сега имаме 15 брънки на нашата ръчичка. Плетеме следващия ред 15 брънки без да променяме. Изплетете до края на реда. Сега плетеме 8 бримки. Стигаме до края на реда. Имаме 15 бримки. Сега плетем следващите 8 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ето тук ще поставим нашият разделител. След което ще запълним ръчичката с вата. Тук поставим нашия разделител и ще преминем към розовата прежда. Тоест напълнете ръката хубаво, защото ако продължим нагоре, тя ще стане празна. Т.е. няма да можете в пръщетата хубаво напълнете и след което ще преминем към розовата прежда. Преминаваме към розовата прежда. Ето напълнихме ръчичката. Сега, за да преминем към розовата прежда, аз преминавам по последния начин, тъй като изглежда най-добре. Връщам се, т.е. преди малко бях с последната 8 бримка, ето така, преминала. Сега връщам я обратно и взимам ето тези 2 бримки на куката. И всъщност взимам сега розовата прежда и я изтървам през тези 2. Ето така. Поставям си разделителя. И всъщност плетеме 15 бримки, без да променяме с розовата прежда. Това ни беше първо. Така. Ето, плетеме. Взимаме само розовата прежда. Първата ни бримка. Ето. Така става по-красиво, т.е. по-леко преминава. Плетеме 15 бримки до края на реда. Две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Така, сега връзваме кафявата с прежда, т.е. да, с телесен цвят, нали, преждата, с края на розовата прежда и правим възел. 1-2 възела са достатъчни, за да не се стегне много. И сега режеме, скъсяваме двата края и режеме тена. Така. Прехвърляме си преждата нагоре.
От тук насетне ще плетеме само с розовата прежда. Сега в следващия ред ще плетеме само в задната част на бримката. Тоест виждате, че има като две кръчета тази бримка. Сега ще плетеме само в задната част 15 бримки с нисък пълнеж. Само единствено в задната част. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Така. След което преминаваме отново на следващия ред и плетеме тези 15 примки с нисък пълнеж цели 25 реда. Т.е. в момента сме направихме 16 ред. Сега минаваме от 17 до 41 ред. Ще плетеме само 15 бримки. Това ще бъде доста дългичко, така че аз ще спра сега видеото, но вие продължете с 15 бримки, цели 25 реда. Ето така изглежда нашата ръка. След 41 ред, сега ще изплетем още 8 бримки с нисък пълнеж и ще приключим с нашата лява ръка. Три, 4, 5, 6, 7, 8. Пълнете от време на време ръката и бройте си бримките, за да не се намалят. Сега преминаваме, за да приключим с ръката, преминаваме следващата бримка, изтегляме връхта и я приплъсваме и отново правим една въздушна бримка и всъщност отрязваме връхта. Сега запълваме ръката хубаво с вата. Аз от време на време запълних ръката, тъй като сега те ще бъдат доста по-трудничко. Горе-долу да е равномерно. Така. Сега преминаваме към реда, където плетохме само в задната част на бримката. Това ето този ред, той се вижда. Ето тук ще плетем. Като на първо време изплитаме 15 бримки с нисък пълнеж, като хващаме първата. Ето така. Стърпваме връхта. Тук сега ще бъде по-тръничко се плете. Така. И на първо време плетем 15 бримки с нисък пълнеж. Аз имам и тази свободната част, да може да остане скрита. Така. Имаме 1, 2, 3.
Само тук в началото е трудно. Може да си огънете така ръката, може да е по-лесно. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Ще минем ето така. Има 15 примки. От тук сега ще плетеме две така наречените бримка с висок пон. Тоест ще направим две въздушни бримки на първо време. Опа. Сплита се малко. 1, 2, само въздушни бримки. След което ще направим 15 15 двойни бримки с висок понеж. Как го правим това? Премятаме един път върху куката преждата, преминаваме в следващата бримка, изтърпваме преждата, в момента имаме 3 бримки на куката. Изтърпваме преждата, преминаваме през първите две, изтърпваме още веднъж, преминаваме през вторите две. И това е така наречената бримка с висок понеж. След което правим още една същата бримка в същата бримка, т.е. правим същата бримка с висок понеж. И така до края на реда трябва да направим във всяка бримка по 2. Във всяка бримка по 2 правим. Доста трудността, тъй като ръката е също голяма. Във всяка бримка по 2 и продължаваме до края на реда по този начин. Така, сега направихме във всяка бримка отвояване. Преминаваме в първата бримка и правиме една плъзгаща бримка и един синджир. След което правиме във всяка бримка по една бримка с нисък пълнеж. Т.е. както до сега, преминаваме през бримката, издърпваме връвта и през тези две. Така правим 30 бримки. Така. Сега стигаме отново до края. Отново завършваме с приплъзваща бримка. Сега в следващото правиме една въздушна бримка и една приплъзваща в следващата. Отново една въздушна бримка и една приплъзваща в следващата. Една въздушна бримка, една приплъзваща в следващата. И така до края на реда. Една въздушна бримка, една приплъзваща в следващата, една въздушна бримка, една приплъзваща в следващата, една въздушна бримка, една приплъзваща в следващата, въздушна бримка, приплъзваща в следващата, приплъзваща, една въздушна бримка, приплъзваща в следващата. Така правим до края на реда. И завършваме с една приплъзваща бримка. Един синджир. Режем връвта.
Така, ще я скриеме ето по този начин, като изтърпваме нагоре, надолу и по този начин трябва да си я скриете. Ето така. Ето по този начин получихме своята ръка. Продължаваме с дясната ръка. Отново трябва първо да си направим пръстите. Започваме отново с палеца. Правим си магическият ринг. Плетеме 5 бримки с нисък пълнеж в ринга. Както казах, първата въздушна бримка не се брои. 1, 2, 3, 4, 5. Изтърпваме връвта. И плетем още 2 реда нагоре. Две, 3, 4, 5 и още един ред нагоре. Приплъзваме бримката и отрязваме преждата. Това ни е палецът. Този пак също първо ще го изтърпам ето така. Ще направим възел да се разплете и ще го скъся. Ами по същия начин, както преди малко. Нека първо да направим готовите пръсти и ще направим още един малък пръст по същия начин, след което ще направим палеца по същия начин, само че не с 3 реда, ами с 4 реда и след което ще продължим. Така, направихме ето всичките пръстчета. Сега, както при последният път, продължаваме без да късаме, т.е. без да срежме преждата. Правиме 3, обаче този път бримки с нисък пълнеж на този пръст. 1, 2, 3, след което минаваме на следващият пръст. Това е всъщност безименният пръст. И правим също 3 бримки с нисък пълнеж на него. Ето е 1, 2, 3, след което минаваме на средният пръст. Плетем отново 3 бримки. Едно, 2,
3 и след това на малкият пръст плетеме 5. Едно, 2, 3, 4 и 5. Така, след това преминавам от другата страна. Така не. На безименният пръст плетеме 2 примки с нисък пълнеж. 1, 2. След което преминаваме на средният пръст, пак плетеме 2 примки с нисък пълнеж. Една. Втора. И отиваме на показалец, където плетем отново 2 примки. Едно и 2. Така, тук ще сложиме нашият разделител. Натъсим си пак отново едно конче. И това ще ни бъде сега началото. И плетеме всъщност 20 примки с нисък пълнеж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 20. Така, сега имаме 20 примки. След това плетеме на следващият ред 18 примки. Отново поставяме 18 примки. С нисък пълнеж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 и с последните две съединяваме нашият палец. Както казахме, ето по този начин минат през двете бримки и плетеме още две. Едно и две. Така. Добре. След това правиме 18 бримки с нисък пълнеж до края на реда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. След което правим 3 на големият пръст. 1, 2 и 3. И още 17 от ръката правиме. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Така. Общо имаме 21. Сега започваме да намаляваме. Правиме едно намаляване. По този начин. Отново едно намаляване. Този две бримки правиме една. След което плетеме една бримка с изхване, след което пак намаляваме. След което плетеме 9 бримки с нисък пълнеж. Едно, две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. След това отново намаляваме. Една бримка и правим плетен 5. Още плетен 2, 3, 4 и 5. Така, след което правим 3 пъти 9
примки си запомняш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Едно намаляване. Т.е. 2 примки направиме. Тук да правим още 9 примки, си запомняш. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отново намаляваме. И последен път отново 9 примки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и намаляваме. Точно 15 примки имаме сега в момента и правиме 15 бринки, т.е. един наред без да променяме плетене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. След което плетем още 11 бринки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Бринки. И тук поставяме. Ще поставим всъщност нашия разделител. След това ще напълним ръката и ще преминем към розовият цвят, както и малко. Напълнихме ръката, сега преминаваме към розовият цвят. Както ви казах, ще върна една бринка. Ще взема тези две на купата и ще изплета една бринка с розовия цвят. Вече ето. Така. Слагаме сега разделителят. Опа, развали се. Веднъж. Тук трябва да се внимава да се изтърве. Ето така. И сега ще влетем един ред. 15 бринки. Изплитваме 15 бринки и ще ви покажа как продължаваме по-нататък. Изплетихме всъщност 15 бринки с розовия цвят. Сега продължаваме с 15 примки, още в розовия цвят, само че в задната част на
бримката. Ето в тази част трябва да плетете. Т.е. в задната част на бримката се плетат 15 бримки. Девет, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Така. 13, 14, 15. След това, след тези 15, ще плетеме пак 25 реда, 15 бримки, без да променяме, още 25 реда, т.е. от 17 до 41 ред. Аз довърших и втората ръка. Ето по този начин, както предното, т.е. изплетохме до 41 ред, завършихме края, напълнихме ръката и тук направихме тази допълнителна част на